И здравейте, съм Емил и днес ще играм Майнкрафт. Мисля, че просто ще прегледам клипът и ще видим дали ви изпича. Да. И това е много гадно, бе. Да, ще има клипове на Майнкрафт само 15 минути, защото YouTube не ме даде много дълги клипове от 15 минути. Да. Ето, преди малко влезох на един доста як клип, ама искам превиших 15 минути, чак 20 минути беше клип. Не мога да сложа в фейка. Няма работа. Бум! Оле! Да. Как ги дрънкам? Може след 2 минути. Да. Само ще ви кажа едно. Ако нямате какво да правите, в смисъл някой дни, ако някой тук сега гледа, някой ще на Woodhead TV, да знаете, че няма да има на Woodhead. Няма да има клипове на Woodhead, не стримове на Woodhead до петък. Там стримов ще. Да. Пред манишки. Пуля на Рамбо. И Рамбо. Баси трудно, най-трудната игра на света, човек, най-трудната игра, не мога да си направя. Най-трудната игра. Ако питате за Терария, за игра Терария, ако питате всъщност, може и да игра. Може да игра, само да се фана. Бях я видял в Google Play. Първо беше безплатна, ама сега вече аз платя. Ще взема от някъде там. Ще взема от Мобогения. За поинт. Нали там искат само поинт, за да вземаш. То не е такива поинт от истинския живот, а виртуални поинт. Да, всъщност аз преди си мислех да снимам на GTA Vice City на мобилен. Доста време се тегли. Много време. В бъдеще може да има клипове, но в бъдеще може. Мълчите. В бъдеще може и Майнкрафт и някакви други клички. Джанам. Я клибера съм сега нерва заради YouTube.
надявам се, ще може да ми клипове с моят брат. Тървай. Това беше кратко стила. Да се запира. Сега си изхеру май. Ей го тук. Ей го тук. Никъде не го изберам. Всеки тук седи. Мек. Ало, Мек. Къде си? Трябва ли ми капа? Това ви камера. Само 6 минути са минали. 6 минути. Чак ми се леве. Се разплаче. Да намаля ли звуците на играта? В бъдеще да ги звуците на играта да ги намаля ли за в бъдеще? Предния клип имаш малко закъснение. Ама... Още малко ще стъпя клип. Свършва клипът. За къде още не съм сигурен. Ще го направя. И трябва самата послупана баба. И гъба. Гъба. Чова дурка. Как се наядох с тази мъж на баба гъбените супа. Така се издържам, че... Кой някой гледа? Ама вкусна супа. Да може и вие да я опитате. Вие да я опитате само. Закъсвам като мангал за айрон. Как виждаш на мен, че в този дом, бе? След малко клипът свърши.